приятели, аз съм Марет. Тук при мен е Жесус. Аз съм Ентел. Да, играем на Fantasy Card Warble. Аз съм Боб Тигър. Да, вече снимам с Фрапс. Да. Аз малко дълго време няма да снимам, защото компютър ми е 1 гигабайт RAM. О, не съм. Ай стига, бе. Беше ми 3 гигабайт RAM компас, сега 1 гигабайт RAM, това защото значи просто трябва да си купа нов RAM и сменихме го. Той сега не е ли е хакер? Виж го. Ей, Не мога да го убия от тъпа. човека си е нормален хакер. Аз умрях. Като Ама, хора мога да снимам. Не мога да снимам просто на ринга. Иначе в момента фокусът ми е 60-59. сега 45. На кого? Моето. Онлайн такъв. Защо не мога да ги ударя? Добре. Сори, Добре. че на всички казвам хекър, нали? Има много хекъри на този сервер. Тук казваш хекър, а не хакър. Хакер. Не, нищо. Много се ядосах, вчера снимах с екшен, но не ми аплъдна видеоклипа. Снимах 2 видеоклипа от 16 и 17 минути, но каза, че това не е, дали не става. Абе, What the fuck? Не мога да ударя, бе. нали е хак? Това просто е бъг. What the fuck? Абе, как ще ми... Сега малко... Хора, когато си сменя рама и компа може да ми е по-силен и няма да ми лаги на игрите. Ако сега с 1 гигабайт рам не ми лаги, но като снимам ми лаги, не знам що. Сега да ти кажа ли FPS-то? Кажи. 57, 56, 53. Добре. 65, 62. Добре, де. Абе, хакер е той. Ела. Сяда ти. Ела, майко, ела. What the fuck, той е някакъв. Еми. Клира. Малко житър. Абе, той е клирва, бе. Клир. Ну. Само отива на клир. Да, чисти. Ха-ха-ха. Ела, бе. Абе. Майче, видях Ендър Драгон. Да, бе, как... Някакъв от това. Как се телепортва, това не знам. Ми пише Warble. Добре, как? Абе, един файл ме спаси от стрелата. Абе, как е? Сри. Еми, нищо. Абе, как ме биеш от тук? Кой е? Тоя. Защо как биеш? Някой ме клирна ти, нали? Не, аз стоях на мястото си, в това Warble. Отзад някой ме клирна. Тим. Не. Добре.
Абе, както е? Що бягаш? Ми добре. Ти бягаш просто. Страх те е. Може би имам такава стратегия. Визисках, написах варкното. Атакуваш ме. Атакувай ме отпред. Ай. Някой... Абе, той е бан. Какъв е ника му? Абе! Това вече е истински. Бум! Видяхте? Бъде тук има някакъв зомби на името на е зомби. И бяга от мен. Убил го. Сори, че виждам, но няма как. Виж го. Аз не гледам никой момент. Уби го. Защото Ай, той ме клярва. Аре, клируй ме. Ако ти хваща, бе, човек. И как? Това се казва клянер. Как умър? Да, вече ще преработвам клиповете си. Не знам. What the fuck, не мога. Щях да убия той рак. What the fuck? Я да видя колко... Не ме рикна от сервера, тебе? А? Не. Написа ми това Disconnect the server. Сега гледам колко минути е станало, но не можах да го намеря. Бре, Варбо. Добре. Какво? То не ми показва. В фрапса не ти показва колко минути е ставало, затова... Добре. Не се смейте, хора. Не! Абе! Убих той е Само бог! клирвате, бе, нуб. Аз ли? Не, тоя. Това ти ли? Ти? Как ги взе, бе? Откъде? Как откъде? Нещо. Сякаш видях дрехи. Не разбрах ти какво говориш, дори. Май скина ти се е променило. Видях го малко друг. И това става от мен. От някакъв има това брони. Да, и ти имаш Не знам. на реал. Не шегичка. Абе, клира. Той е само клира. Бака не може да ма... Убих тоя. И аз ще клирам, човек. Как той взе брони? Нали? Аз Май не лагна. Аре! Как? Аре! Клив. Не мога да го бия. Просто само един път го удари Нали е нуб. и просто... После не можах. Това просто прави хакер. Плаща.
Дали го виждаш? Аре, ела. Ела, аре, какво ще направиш, ела? Ове, как не умираш ти, бе? Бă, nu se poate натиснам. Респаун. Е, райт. 12 голям чистач, бе. Ето, ти клирваш отгоре. Кой? Ти отгоре. Не, аз просто умрях и не мога да натисна респаун, дори титул скрин. Сега трябва да изведи. Аре, елама, ако ти хваща, ела. Аре, мълчил Радослав. Добре. Аре, ако ти хваща, ела. Бъгна ми съм по... Добре, това ботак такъв. Чакайте. Аре. Не. Аре сега. Аха. Ти къде си? Нали ти казах, че се бъгна и мога да натисна респаун и сега пак трябва да влизам в Това... Майнкрафт. Аре, клир. Но пак такъв. Да, забравих, щях да кажа, че търсим хостер. Ще сме 3 главни. Да. Приятели, това беше от мен и довиждане. Кажи довиждане. Довиждане.